Запазил! Пас, отрыгай! Один! Отрыгай! Влизай, влизай на теб, ще влизай. Влизай вътре. Адриане, Нечо, гледай човека, да се кремо. Айде, крем, влизай. Попо, пасай човека. Нечо, ти. Айде, гледай. По-бързо. Край. Браво, Сарвани, Саяни. Браво, гледай човека, браво, крем. Васе, иди ме, Васе. Айде, крем, браво. Мите, мите, ти, иди, бързай, мите. Ти тръж, адка. Васе, трябва да излезе от там. Обърни се, обърни се! Монка, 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 по-напред ще я подава. Айде ти си, Монка, Николас, да не си я подава защита! Ей, Николас! Монката ще го бие, ако излезе напред. Не крем, видиш ли, че го тръгва пред човека на пъната. Не бързе, айде, Монка, сега си.
Адриане, тръс средата. Абе, Мите, къде отиваш? Ало, гледай вече, крем! Ай там, Мемо, тръгни, Мемо, айде! Махай! Адриане, къде си, Адриане? Тръс средата! Не го видя, Мемо! Помагай, Мемо, се! Адриане, с молката много се разпилявате по тъчовете! Срещай, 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 неудобна топка! Монка, пазете си хората, оглеждай се! Запази я! Емо, гледа, че се отърваме с топката! Дишай! Ай, пресо! Гледай сега! Гледай сега! Гледай сега! Гледай сега! Мемо! Мемо! Добре, гледай сега! Мемо, ти! Срещай! Вижте, вижте, добре е това! Добре! Рупи, рупи, обръщай се без да си правим разбор! Обръщай се на позиция! Монка, влез в средата, Монка! Топка на тъча, влизаш в средата! Любо, събери, Любо! Ай, Любо, стиси! Седно, най, Крем! Седно! Браво! Ай, Крем! Крем, напред! Напред! Срещай! Е, Коко! Немо, разкарва се, виж къде е човека, защита! Ще им кара колко си там! Нападател, трябва да прибереш човека. Гледай хората! Кой така с хората? Рупи, атакувай задна града, тя ще е навътре към вратата. Край! Гледай пак човека, пак човека! Гледай! Еден гледаш човека! Адриан, искай долу в краката му е върни, де! То е ясна ситуация. Адриане, искам да му покажеш долу да ти е твърде да му я върнеш, за да е в игра топката. Обърни се си това. Пак! Наклани сега, руки, напиди, виж къде е топката. Коко, тръгвай! Това се тръгваш! Това се тръгваш! Браво! Няма нищо, няма нищо. Ай там хората, Любо, излез бе. Любо, излез. Браво, Митко! От другата страна, Любо, от другата страна! Срещай! Срещай! Аз
Пасе, ей тук, ей тук си пас, ей тук. Влез средата, влез средата. Екрем готов, пред човек, екрем е готов. Екрем, екрем и Нинов, екрем и Нинов, в празно това е. Слабата, айде. Срещай, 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 Николас. Пак, айде. Не, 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 това е губим. Айде, го! Енчо! Горе! Излез хората! Попо, бъди сам! Не мога кърпа! Енчо, така стой! Така сте, мерен, виж го! Отивай! Отивай там! Браво! Бъди, бъди! Айде, хлеб! Пас! Добре, добре, добре! Обръщаме пак всеки човек! Това беше добре, Васе! Васе, Екрем, оставаш отпред! Ерен, човека, Ерен! Колко гледа си човека? Давай ти маза! Дай, така, събери, събери! Събери се навътре! Виж, той ще ерита, къде отива? Ненчо, гърба! Айде, Ненчо! Любо, първа! Браво, Любо! А, ек. Пак, пак! Айде, айде, връщай, връщай, връщай! Браво, Мемо, Мемо, зимия, зимия, браво, Мемо! Айде, по-смело, Васе! Айде, обръщай се, обръщай се! Обръщай се с лице към топката! Рупи, заставай си на мястото! Не, че ела към него и пасна на него! Васе, Васе, събери към Христо, е Васто! Браво, айде обратно, гледай! Момка, Екрем, срещай! Браво! Събери! Сусадо! Връщи се! Браво! Добре, айде! Чакай, не е Виктор! Лице! Ай, Коко, там! Там! Отивай, Ерен, близко, близко! Близко! Добре! Браво, Екрем, браво, Екрем, връщай! Добре, Коко, вътре! Екрем, гърба! Васе, Васе, изтеглете се, Васе, изтеглете се! Мико! Пасо, тръгваш! Мите, не се разхождай! Още! Не, тръгвам, Ненчо! Дай, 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 му отвори! Спокойно! Мемо, айди, Мемо! Ипа! Добро, Ненчо, ти първия! Ненчо, ти си! Ненчо, ти си! Близко, близко! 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 Васе, ама си виж къде е топката, нямаш работа на тъча! Нямаш работа на тъча! Дишай! Събери! Дишай! Коко, даваш пас и тръгваш веднага! Адриане, пазете хората, рупи по-близко до него, рупи! Коко, зад гърба на Екрем! Зад гърба, Мемо, тръгвай! Напред, Мемо! Айде там, Коко! Мемо, ти, главичка! Браво! Връщай! Топката! Василе, взимай, Адриане, след средата, Васил да изпълнява. Ленчо, гърба, гледай, Любо, Любо! Кришев! Давай, давай, играй, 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 играй. Браво, пак се го! Ах, как се напусвате! Монка, Монка, отиграеш топката, така е изритваш. Рупи, гледай линията, гледай линията, Рупи! Но на Васил линията! Айде, връщай, паща, няма нищо. Не мога гледаш човека! Слежете се! Никола, стискай по тъча, бе! По време! Идва, идва! Пак, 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 пак! Срещай! Браво! Али, Коко! Спокойно сега имаш! Браво, играй, Коко! Пасия! Валерка, не бързи да тръгваш напред. Е, два паса ти е напред, Валери. Подро става. Добре, добре. Айде, камене. Близко до човека, Валери. Давай, Джоро, ти си най-вие. Браво! Гледай! Браво! Браво, камене! Айго! Идва! Смело, Джоро! Смело, Джоро! Браво, Джоро! Идва, Джоро! Давай! Чакай, Боже! Мите, мите!
Trgaj, trgaj, brzo! Aj, zadnji pa trgaj! Bravo, Anja, krem! Fak! Bre, pa gdje gotov, ne ti kazvam! Kamini! Bravo! Daj, Marto, daj, listo, prosto, daj, Marto! Če se dupni! Bre! Ljubo, furle, ajde, Ljubo, furle ti! Silno, plizaj vatre! Plez vatre, Koko! Kamini, ostani odzad! Удар! Главичка! Браво! Айде, не е на пустот, има човек там! Любо, иди се на място, камене през средата! Дай! Ангелине! Връщай! Дай, Жора, ти си! Браво, Жорка! Стъпи, стъпи, стъпяй, Любо! Браво, Любо! Тръгвай, Ангелине! Влизай! Браво! Удар! Ай, Вилен, пак! Пак! Добре! Е, крем! Центрирай! Добре, Вилене! Къде се връщаш, бе? Вилене, корнер! Любо! Ела е тук, отзад! Вилене, влез вътре! Влез вътре, Вилене! Вътре, вътре, Вилене! Вилене! Пред врата ли влез, бе! Удар! Марто, нямаш работа тук, бе, Маркине! Чакай, спокойно, Любо, фърляй ти е крем, влез вътре и Вилине, иска да на крак остави на Любо. Айде, силно към е крем, към е крем, толкова готов! Връщай! Любо, събирай! Айде, колко земя! Вилине, ти, Вилине, земя! Мело е жорка! Браво, Вилине! Добре! Так! Айде, жорко, стоят! Чакай го! Камене, остани леко отзад! Айде, вътре! Вилине, влез вътре! Екрем, готов! Добре! Обръщаме, обръщаме! Айде, спрек! Ивелина, остани от... Стой, че се погрешиш! Така, готов, камене, готов! Добре, виж къде са, Тедо! Ясен сигнал, виж къде са! Айде, Жорка, давай, давай, давай! Камене, готов, Ивелине! Давай, ти си! Айде, Ивелине! Добре! Добре! Дай на Любо, дай на Любо! Е, крем, зад гърба, зад гърба! Добре! Тръгни напред! Земия, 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 Рен! Ах! Добре, Рен, фърла, Елен! Коко, Рен! Запази я! Коко, засада си! Засада изпълнявайка! Засада, бяло! Засада, засада! Засада, бяло има! Айде хората, камене! Анди, ти си, Анди! Добро, първа! Добре, Анди! Добър! Е, спокойно, чакай! Ма ти трябва да си готов, не да ти дикам на всяка ситуация! Айде, готов! Васе, Васе, остави го! Ела до Митко! Йо! Айде, гле! Добре! Тръгни стопката леко! Може пак тука! Валерка, Валерка, мой момче, трябва да срещаш там, Валерка! Е, Васе, Васе, сигурите на посоки, Василе! Браво, пас, Любо! Айде, иде, там, там да се вземеш! Айде, камене! Пас! Пас! Добре, тръгвай, Жорка, тръгвай! Отстъпвай, отстъпвай, отстъпвай! Ти го бъдеш, браво! Браво, иде! Охани, какво? С лице към топката! Е, крем искам отпред да запазим. Дай пас! Дай
Жоро, ајде друг на друг. Ајде. Браво. Не, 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 Жоре, ти треба да излезеш да пиш. Жоро, за не опрка. Каме е готов. Ајде Валери. Ајде Коко. Добре, добре. Ти треба да излезеш да го пиш, не да. Добре, добре, добре. Как може да изгръмкам топката? Близко, ари Жорка, идва, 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 Жорка, Жорка, Жорка. Айде, Анди, постучи му. Идва, Атка. Айде, Жор. Жор, ти си. Айде. Айде, поемане. Айде, хората, е крем, хвати. Колко песна вътре, навътре. Анди, нямаш крем, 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 Камене, много лесно! Чекай, чекай! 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 Айде, не сме го добре! Ама не сме го бяло, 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 камене близко! Вътре, Марто е готов! Близко, близко, по-близко! Браво! Браво, Андо! Срещай! Завърши, Митко! Браво, Мите! Браво, Коко! Ай, бе, са! Валери, подсигурно! Браво! Браво, добре, добре, браво! Е, крем! Е, крем, центрина! Е, Велина, е, крем! Никой няма. Набутваме, тази връщай. Колко там, колко там. Връщай. Ари Жоро, тръгвай. Браво, тръгвай, тръгвай, тръгвай. Браво. Марто, вътре тя не искаш, Марто. Отвори, отвори широко. С ръка на Любо. С ръка на Любо. Тръгвай, Жоро. Марто, влез към предата, Мартине. Спираш и гледаш напред. Гледай напред. Ах, Коко, еди, Коко, не стой зад гърба на човека. Пас! Пас! Браво! Браво, браво! Браво, се! Добре, крем! Биго, Марто! Пас! Е, крем, влез вътре, вътре, крем! Играй, играй! Пас! Пас! Би, Валери! Би, Валери! Би веднага топката! Добре, Анди! Браво, браво, камене! Анди, пак си, Анди! Е, шуто! По-бързичко, по-бързичко да играй с топката! Последни номер, Валери, последни! Е, крем! Валери, стата, Валери! Запази я! Ай, Валерка! Валерка, играй се и тата до седми номер веднага! Тебе е седми номер, Валери! Айде, крем, удар! Леп! Браво, добре, добре, крем, браво, крем! 20 номер веднага, къде е седми номер? Колко за те, крем, колко за те, крем, готов, айде, добро! Ali Koko! Dobo! Dobo! Ja mogu da skočim sa tebe. Dobo! Dobro, sad pa. Evo ćemo da pa. Trgo je gore. Aj preso! Ajde, Vilje, bude stopka. Bude stopka. Ajde, Vilje, pak si. Da, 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 Vilje. Ajde, zimi si, be. Zimi si, ja. Bravo, kamene. Koko, tam. Koko. Imaš bitko. Bravo, Žove. Ljubo, ti, Ljubo. Dali, Antovi, igraj. Popozno. Ti, Glando. I Vilje ne mina. Ajde, bude stopka. E, loš pojman je, Vilje. Bude spokojno. Ajde, Žove. E, sumo.
Ай, тук Марто, прескам шегата, Марто, прескам шегата, Мартине! Там бе! Там бе! Али, Коко! Паса, Ерен! Ерен! Ерен на Любо! Добре, Васе! Пази, Анди, браво! Тръгвай, Жоро, тръгвай! Запасия! Али, добре, Крем, браво, пас, браво, от друга страна! Любо, спри се, Евелина, отвори, гледай, Евелина! Срещи го, Жоре, срещи го, Жоре! Не, как мога да потава? Срещай! Шут! Пак, пак, напред силно! Айде, излез целият отбор! Излез! Излина, отивай, излина, отивай! Любо, отвори, изли! Бам, напред силият отбор да излезе! Айде, Марто, бързо влизай там, Мартине! Валери, играй човека, Митко да те подсигури! Играй човека, Митко! Айде, Коко! Камене, отбор до тази линия! Айде, ти си! Айде, Камене, ти си, Камене, ти си, Камене! Айде, Камене, пак си, пак си, пак си! Коко, да! Давай, Вилене, бутай стопката! Бутай стопката! Пак, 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 пак! Шут, шут, шут! Браво ми те! Браво ми те! Мартел, готови ли сте пас? Айде, Жорка, Жорка, спиш! Анди, паса между двамата защитници, Анди! Бутай стопката! Бутай стопката! Гледай! Коко! Анди, не говори сме паса между двамата защитници! Пък ти си го присякал! Готови па, готови! Искам хубав пас! Марто е, Марто! Пак тука! Настъпи! Ай, Василина, ти горко! Горко! Пас назад! Обратно, обратно! Абе! Ерен! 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 Топичка! Само се, само се сами! Обърния! Ей, Евелина, хвали човека, бе! Любо, стой така сам! Напред! Напред! Срещай! Срещай! Срещай, Евелина, айде ще ви вкара гол, Евелина! Айде, ще се кърваме топката, се кърваме топката, дълга! Ало, айде, мина, мина, мина! Мина! Гоше, Гоше, тръгвай, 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 тръгвай. Вилине, Вилине, Любо! Мина! Жоро, не си готов! Жоро, вратарят ти дава сигнал, защитник се навежда, не си готов! Обръщи се все към топката, Валери! Пак трудно! Любо, Любо! Мите, Мите, не се хвърляй! След първи, що ще я прикарат? Валерия там! Жоро, пази човека! Пази я! Играй, Авилинче си! Играй, Коко! Айде, Коко! Добре, Авилин, взимай първи, бързо! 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 Бързо, преди да дойде! Давай, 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 Жоро, влизай, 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 влизай! Марто! Тъч, тъч! Вижте да е топката, влез към средата! Валери, излез малко по-напред! Съберете вие двамата с все към топката! Айде, Евелине! Мина! Камене, ти! Айде, Евелине! Да! Айде играем! Идем, Мале, идем!
Деки човека! Браво, Рубка, супер! Излезте, събира защитата, излезте напред, Пенчо, напред, силно! Хайде! Шерита, добре, Шерита! Хайдем! Няма нищо, хайде! Върни са там, Иване! Алекс, излезе! Монка, Монка! Хайде, Банка! Хайде, Банка! Хайде, Банка! Хайде, Банка! Браво, Нико. Няма нищо, няма нищо. Другия път ще стане. Кой? Ще стане другия. Хайде към Иван, силно. Банка, не чути към Иван. Така, Иванка. Брата, братар. Монка, излизай напред, моето момче, Валерка, така, дръж средата, отиздай към топката, пак ще едите готови, групи събери на материал. Ай, мина, мина, емо! Ай, Руби! Добре! Паш! Добре! Едно, едно! Браво! Добре, не е лошо! Дайте една друга топка! Аз ще ви я дам е сега. Добро! Добро! Леша, дадай, чакай, чакай! Никълъс, Никълъс, Никълъс! Не, чакай! Влез тука, Никълъс! 14 номер. А, така. Айде, гледай към Мемо. Към Мемо и Иван. Давай, закърпаш се, Мемка. Тръгай ти, тръгай ти, тръгай Мемо. Давай, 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 давай. Саша, Саша. Ляво, ляво, Оля. Лупи, бързо. Саша. Добре, дай, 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 дай. Саша. Играй. Али, играй, ти бе. Ани, банка! Ани, банка! Бързо, Монка, готови,
Мок, ай, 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 ай. Не, отстъпи, отстъпи. Или не, Дани, ай, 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 ай. Готови за дълга топка, Валери! Валери, отстъпи ширита! Дай дълга топка, дълга топка! Дълга топка! Силно! Говорете си, дей, говорете си! Не гледате и двамата! Ари ми, мам! Правено! Хвърне се, даде се! Смело! Хвърнено! Вине, но! Много и били не! А, Бане! Пръщай! Алекс, едно! Едно, Дани! Браво, Дани! Браво, Дани! Браво, Дани! Браво, Дани! Браво, Дани! Айде, топна са. Айде, ти си, Вилене. Браво, Вилене. Ама, добре, трима са. Въртим само с картина, бе. Браво, браво. Край, край, край. Край, Изнедо, изнедо, говоримо, изнедо. Съдявай, не дай да спираш, бе. Давай, пръщай. Дишай, дишай! Кайдо, кайдо! Контролирай си от това, айде, айде! Алекс, там, така, братан, да си да вкараш! Стоп там, стоп! Рупи, ела тук, Рупи, къде отиваш? Ела тук, Стина! Анди! Николас! С човек, Николас! На линията на стената, Рупи, Василе, на линията на стената! Рупи, на линията на стената! Пускаш го! Напред!
Манка, али мачо! Али мале! Отвори му веднага! Добре! Дани, взимай фърлай! Гледай, Олег! Ненчо! Иван, силно! Лема готов, лема готов! Едно! Трещи, Анди, трещи! Браво, Анди! Пак! Браво, пак! Пак! Айди, Велине! Нечо, дръжкай! Ставете я! Яло, яло, взимай още хората! Мене го да попаде! Напред! Напред, ритми! Вести му е, Васей! Стига си! Василе, бе! Дани, Алекс! Давай, напред гледай! Иван! Ай, обърни се там! Там са, виж, ще има човек с едно! Всички! Мина! Връщайте!
Дига ръка. Айде, тръгвай, тръгвай, тръгвай. Какво ще направим? Добре. Фасе, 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 фасе на него. Тръгвай, Рубка. Чивилети бе, чивилети! Ah!